Абе, какво става, бе? Защо не отслабвам? Не си подценявам калорийния прием, меря си калориите редовно, меря си храната на везна, не преяждам, не си наценявам физическия енергоразход и физическата активност, изчислил съм ги право, обаче не отслабвам. Какво се случва? Здравейте, аз съм Костадин Зашев от Strong by Science и днес ще си говорим каква е причината, когато всичко привидно е наред, всъщност да не виждаме видими резултати. Каква е причината хората, които измерват калориите си, които въвеждат правилно храната, която изяждат в калорийните калкулатори, които не подценяват калорийния си прием и които не надценяват калорийния си разход и се изчислили правилно енергоразходи си, които не правят чии дни, с които евентуално да компенсират дефицит, не виждат резултати. Каква е причината тези хора не виждат резултати? В предните видеа всъщност говорихме, че има две основни причини. Две основни причини хората да не отслабват, да не виждат резултати по време на диети. Първата беше, че първата причина обхващаше грешки, които ги вадят от дефицит. Втората причина всъщност е не точно измерване или неправилно измерване, което, или липса на измерване, което да следи прогреса им. В първите няколко видеа ние обсъдихме 4 основни грешки, поради които хората излизат от дефицит. 4-те основни грешки, които стават причина хората да компенсират дефицита си и да, което води до увеличаване на калорийния прием и съответно да ги извади от режим, да спрат да отслабват. Тези 4 грешки всъщност бяха подценяването на калорийния прием, масово срещано сред население, даже сред цели държави. Говорихме за научни изследвания, говорихме за Поджи парадокса, който беше случая на британците, които всяка година декларират, че дадат по-малко, а същото време на точните изследвания показват, че това не е така. Втората причина беше свързана с хората, които вече измерват калориите си, измерват и въвеждат количеството, което идват в мобилни приложения. Там има два момента. Едните хора, които могат да бъркат, са тези, които измерват на око или тези, които измерват с порции. Има и момент на грешка от това, че може да се въвеждат по-нискокалорийните варианти на храните, които изваждаме в калорийните приложения. Третата грешка беше в подценяването на в периодичното преяждане, т.е. в чии дните, в които калориите не са контролирани, в които хората ги чакат, така че просто да се наядат с всякакви храни. И четвъртата грешка беше в надценяването на калорийния разход. Често това надценяване се случва заради това, че се използват, поне от хората, които си смятат енергоразхода, се използват интернет калкулатори, които смятат енергоразхода само на базата на енергийния разход на тренировките, само на базата на честотата на тренировките за седмична база, което е крайно неточно и води до много повишаване на енергийния разход. Това бяха 4-те основни грешки, които обсъдихме в предни видеа, които вадят хората от дефицит. Сега, днес ще си поговорим за другата грешка, другата област на област от грешки, които са причина за това да не виждаме резултати. Това е неизмерването на прогрес. Първото, всъщност, основното, не, първото и най-често срещана грешка от това е всъщност немеренето на кантар. Това е нещо, което ще разгледаме днес в това видео. Масово хората бъркат именно там. На дефицита правят всичко правилно, но не си измерват теглото, не си измерват прогрес. Ако не си измерват прогреса, всъщност много често това може да бъде причина за разочарование, защото времето, което трябва да мине, за да видят резултати, става прекалено дълго. И не знайки, че всъщност има някакъв прогрес, това може да ги демотивира, да ги фрустрира и това да доведе до отказване. Пример, 500 калории дефицит, който е един умерен калориен дефицит. Например, ако горите 2000 калории, приемете 1500 калории, това означава, че сте на 500 калории дефицит. 500 калории дефицит са 65 грама мазнина. Тези 65 грама мазнина са адски, 65 грама мазнина са адски малко, за да си проличат на кантара. За 7 дни тези 65 грама мазнина би трябвало да са, на теория, ако поддържаме 500 калории дефицит, би трябвало да свалим малко над 400 грама мазнина на седмична база. Ако ние обаче не измерваме теглото си, ние няма как да забележим тези 400 грама. Тези 400 грама за един месец
ще са килограм и половина, малко повече от килограм и половина, но отново това дори може да остане недоловимо от хората, които носят по-широки дрехи или хората, които имат повече за сваляне и същото време да останат разочаровани. Тоест да си мислят, че всъщност за един месец са останали с усещането, че за един месец са били на дефицит на хранителен режим, а също време не са видяли никакви резултати. И това може да е причина за разочарование. Именно това, че всъщност те не са проследили резултатите си, не са си мерили теглото на кантарите, въобще не са регистрирали никаква промяна. Килограм и половина за един месец за много хора ще е адски малко и ще е в рамките на доловимото, да не говорим пък, че това е толкова малко, че може да се компенсира от някаква задръжка на вода в деня, в който примерно решиме да се измериме, от няколко чаши вода, ако просто в деня, в който решиме да се измериме, се случи да сме пили просто повече вода, или да сме задържали, да сме по-тежки, сме яли по-обемни храни, да сме малко по-тежки, тези кило и половина всъщност могат да бъдат компенсирани и да доведат до това, че така ние да си помислиме, че не сме направили нищо и режима за нас не е работил. И да се откажем, разбира се. Жизнено важно е да знаете, че много хора се отказват и спират режимите си, въпреки че режимите си били ефективни, само защото не са улавили прогреса си. Прогресът е бил наличен, той съществува, обаче поради това, че е бил с много бавно темпо, се е движил така в правилната посока, заради това, че нещата се случвали с много бавно темпо, хората просто се разочаровали, защото не са знаели въобще, че се случва този прогрес, просто заради това, че не са го измервали. Начинът, по който може да се преборите с това, е просто като си измервате теглото. Тук вече има още един проблем. И хората, които си измерват теглото, могат да не уловят разликата. Особено тези хора, които не измерват често теглото си. Тези хора, които измерят периодично теглото си, могат също да останат заблудени, именно заради факта, че нашето тегло в краткосрочен план може да се повлияе, в рамките на деня може да се повлияе от много различни фактори. Като се започне от цикъл, от хормони, цикъл и хормони при жените, стрес, задръжка на вода, ходене до туалетна, минерален състав на храната и количество сън, количество храна, което сме изяли, количество вода, което сме изпили. Всичко това може да повлияе в краткосрочен план на теглото ни, и ако ние се измерваме периодично и не се измерваме по едно и също време, ние може да останем заблудени, че всъщност нашето тегло намърза надолу. Например, ден едно от режим аз съм се измерил сутрин, на гладно, така след туалетна, пък ден 10, ден 15, ден 30, примерно съм се измерил, а след като съм ял и съм се измерил вечерта, логично е дори да има килограм и половина, заради това, че съм бил на дефицит 30 дни, дори да има килограм и половина свалени, те да бъдат компенсирани от това, че аз измерам след хранене или се измерам на края на деня, когато вече съм ял храна, пил съм вода и всъщност това е довело до увеличаване на моето тегло. Много важно е хората, които се измервате хората, които се измерват, да се измерват първо по едно и също време на деня, при едни и същи условия, второ да се измерват редовно, по възможност всеки ден. Защо всеки ден? Защото редовното измерване може да доведе, може да компенсира отчасти тези големи флуктуации в теглото, които се получават при на ежедневна база и са повлияни от редица други фактори. Всъщност ние това, което ще ви покажем в отделно видео, е как едно такова нередовно измерване може да доведе до много така разочарование от диетата, именно заради това, че всъщност нередовното измерване може да при нередовното измерване може да случите именно на дните, в които теглото ви върви нагоре, защото сте задържали вода, и всъщност да не може да успеете по този начин да видите истинската тенденция, която показва иначе средното ви тегло за седмицата. Важното, което трябва да запомните в това отношение, че
за да хванете правилно прогреса, тук това, което препоръчваме ние, това, което препоръчват специалистите, да се мери средното за седмицата тегло. Тоест, ако се измервате всеки ден, ако се измервате 6-7 пъти в седмицата, вие събирате тези стойности, делите ги на себе и също получавате една средна стойност. Тази средна стойност трябва да върви всяка седмица надолу. Ако всъщност тя не върви надолу, а се увеличава, това най-вероятно означава, че не сте на дефицит. Има и други фактори, които могат да повлияят, особено за трениращите, и това е свързано с увеличаването на мускулната маса, за това ще говорим в друго видео. Но по дефалт, за повечето хора всъщност, средното за седмица ще е доста добра така индикативна мярка за тенденцията, накъде отиват резултатите. Ако средното тегло се намалява за седмицата, това много вероятно ще означава, че сме в правилната посока и че наистина сме създали дефицит. Въпреки големите колебания, които се случват и могат да се случат при различните хора. Това си има и две страни. Всъщност има хора, които редовното мерене може да ги натовари психически и да доведе по-скоро до разочарование заради това, че не мърда с скоростта, с която искат да мърда, но това, което трябва да знаете в тези ситуации, разбира се, че може да не се мерите, ние не препоръчваме на всяка цена да се измервате, но отново в тези ситуации трябва да сте наясно, че ако не се измервате, остава другия проблем, че всъщност неизмерването може също да доведе до разочарование заради това, че не виждате по външния си вид бързо резултатите и може и да се усъмните в един момент, че въобще няма никакви резултати и да спрете. А всъщност да ги има, но вие да не сте ги уловили именно заради това, че дефицита не е голям и степента, с която отслабвате, не е голям. Е някаква малка до умерен. Това е основната грешка, поради която хората, които правят всичко правилно, измерват си калорите, не преяждат, не правят чидни, с които компенсират дефицита си, мерят си количеството храна, не наценяват активността си, т.е. на истински дефицит горе-долу са на дефицита, който са планирали. Това е причина тези хора да не виждат резултати. Точно не улавянето на прогреса, а това, че не измерват прогреса си по никакъв начин. И основното, че не мерят, най-честото, че не мерят прогреса си, като си мерят редовно теглото. Няма как да разберете дали вие получавате резултати, ако вие не стъпвате на кантара. Ако дефицита ви е малък, вие ще сваляте седмици наред. И няма как всъщност да знаете, че сте в правилната посока и няма. Много често килце 2-3 дори не могат да се ловят по външния вид, особено на по-големите хора, и вие няма как да го знаете, ако не се измерват. Тези пък, които се измерват и се измерват нередовно, също могат да останат заблудени заради огромните вариации и флуктуации в теглото, причинени от различни фактори. Как да се справите с това? Измервайте средното за седмицата. Ако все пак това много ви натоварва и не искате да го правите, окей, не го правете, но имайте предвид отново, че резултатите ви могат да са на лице и да се случват, но да се случват много бавно и вие в този случай вие трябва да имате търпение. Не трябва да бързате и не трябва да бързате да спирате режима и да почвате нов режим, само защото си мислите, че не работи, съдейки по резултатите в огледалото. Хората, които не се измерват, трябва да винаги да имат това на ум, защото иначе това ще води до непрекъснато разочарование. Това беше от мен за това видео. Надявам се да съм ви помогнал. Надявам се още повече светлина да съм хвърлил върху още един чест проблем сред диетуването и сред отслабващите, а именно проблема в неулавянето на прогрес. Много чест проблем, който е причина за разочарование при много хора. Мерете си средното за седмицата. Да, мерете се често. Всеки ден и си взимайте средното за седмицата. Средното за седмицата е най-показателно за това да хванете каква е тенденцията. Дали тенденцията е надолу или нагоре. Ако средното за седмицата ви не мърда в рамките на седмица-две, това означава, че най-вероятно вече не сте в дефицит и трябва да търсите една от четирите грешки, за които говорихме в предните видеа,
които ви изваждат от дефицит. Надявам се още веднъж да съм ви помогнал. Ако не сте харесали страницата ни, задължително да ударите един палец нагоре, защото ще имате достъп до още повече и качествена и проверена информация в сферата на фитнеса и храненето. Това беше от мен. До скоро и до следващото видео.